se pase. Oh, yeah! Къде е 6 точки? Червено ли е 6? Да, и че сега на червено да отреме. Ако искаш помага и с другата ръка, но искам да използва с дясната. Браво, добре. Точно така. Не бързай, спокойно. Точно така. Ако искаш, помагай му с олечето му, карай до близо до ръката му. Жоро? А, може и така. Добре, точно така. Браво, това е. Айде, Ели, ти си. Сега, ако не вкараш в пиво. Ей! Браво! Браво! Хубава ли е тая вата? Добре. Харесва ли те? Да. Кажи им благодаря в английски, знаеш ли? Thank you. Да. Айде! Браво! Браво! Добре. Иво спря, нали? Добре. Айде, Илиан! Адаптирам карика за деца с проблеми в развитието, точка. Марти! Браво! Марти! Дай ми я, Катя. Катя! Браво! Браво, благодаря! Браво! Браво! Страхотен филдър си! Браво! Оп. Удари ли? Ай, свърши тренировката. 4. Два, кой? Сериозно? Готова? Да. Как да върна? Връщате ви отгоре. Тупай. Няма проблем. Връщате бързо. Няма значение къде си фанал. Връщаш от отгоре. Все, стоп. Бащаш, все едно правим боулинг. Ето това е. Бързо. Правим боулинг, все едно. Оп, крачка напред. Браво, Димко, връщаме. Точно така. Милена. Още, тука! Браво, отгоре! Браво, Милена е на
насам, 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 тичай свободно, тичай, оп, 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 минава зад мене, обикаляш ме, оп, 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 Мартира, кай е тако, Стефи! Панчо! Да. Браво, Панчо, минаваш зад мен. Оп! Браво! Браво, Линка, мина зад мене, зад мене. Поемете топка. За, за топка, да. Кратте. За топка. Браво, не знаеш как да изпираш вече. Пак, за следващи ще ми спрехай. Също ли? Въртиш се едно, правиш болни. Това правим упражнение за боулинга. Линко. Ренка. Разбира то. Сами, готов ли си? Ти е вече. Пусто. Виж, Сами, как се прави на целия вечер. Иляне, ти го пази, пази. Кой ще спре? Кой ще спре? Е, 6 точки, браво! Лека ще играе! Чека! Ти си? Ей, играта! Вау, играта! Айде, гляне! Гляне! Иво, следи, тока що! Браво! Катя! Спиш ли, Катя? А? Давай, браво! Браво! Айде, момчета! Иво, внимавай, пази своята зона! Точно така. Сами, готов ли си? Да. Добре. Айде. Плащаме. Пускай. Браво! Дожи си, Илиан. Браво! Айде, Иво, пази, пази го! Браво! Браво! Браво, Иво! А как се казва човек, който спира топки отстрани? Филдинг! Филдинг! Филдър! Браво, браво, браво! Лея! Лея, пани си картончето! Браво! Ти си, Илиан! Браво! Защо викаш ти, бе? Айде! Ицо, дай! Дай, Ицо, дъж! Браво! Спряхме го, браво! Последна топка! Пускам! Леле, я да ви знам, я да пропусна тая! Айде пак, само чакам те. Виж, къде е. Твоим карта. Дай, бе.